хората решиха, че въвеждането на пръстовия идентификатор е толкова абсурдно, че няма да се случи. За жалост обаче се оказа, че министърът за пореден път реши да се наложи над лекарите, над гражданите, над закона и да въведе нещо, което аз определям като безумие на 21 век. Хора, които са нормални и образовани, да ползват услугите на здравната система, давайки пръстов отпечатък. Всичките тези легенди, че това са цифрови кодове, които се състоят от 0 и 1 и видите ли няма нищо опасно, извинявайте обаче, това е просто шега, защото в компютъра абсолютно всичко е 0 и 1. Дори вашето лице, но това не пречи и вие да го виждате. Това е абсолютно несериозно, заради това, че тези чеци се слагат, те сканират пръста ви и правят анализ и свалят вашия отпечатък. Освен това, той се сравнява с база данни, защото иначе с какво се сравнява? С цвета на очите на съседката ми. Цялата тази информация и по принцип пръстовия отпечатък е идентификатор с най-високо ниво на сигурност и никъде в света не се ползва за такива дейности. Такава държава, която да го е въвела, няма, дори там, където има високо ниво на неграмотни хора. Точно поради това, че този пръстов идентификатор не може да бъде коригиран, ако вече веднъж е изтекла информацията. Ако тази база данни, ако този пръстов идентификатор бъде прихванат, защото вие ще го сеете навсякъде, в аптека, в кабинети, на компютри, които изобщо нямат някакво изискване за security по-специално и са силно уязвими, ако този пръстов отпечатък бъде прихванат, вие повече няма как да го върнете обратно, защото не можете да отрежете пръста и да си и да го изхвърлите. Не ви разбирам, какво имате? Имам предвид, че този пръстов отпечатък може да бъде приложен навсякъде. Той е гаранция за това, че вие сте присъствали, например, на местопрестъпление, което позволява да ви търсят съдебна отговорност. Питаха ме скоро, ами защо не е егенетата? Ами егенето, ако се намери на местопрестъпление, ще ви търсят ли вас като присъствал? Не. Пръстовия идентификатор обаче означава, че вие сте били там. Както виждате, дори банките не ползват такова нещо. По света навсякъде се ползва електронна здравна карта, в която се съдържа информацията за пациента, кръвната му група, алергиите, всякакви зъбен статус, прекарани заболявания. Тази електронна здравна карта е заключена с ПИН. Тя осигурява възможността, ако вие пострадате в Европа, тази карта да бъде разчетена, вие да нямате нужда от преводач, да ви бъде оказана помощ, ако сте жертва на катастрофа или на някаква друга злополука. Пръстовият отпечатък в Европа никой няма да ви го разчете, защото такива устройства просто не съществуват. Нормалните бели държави не работят така. Тази електронна здравна карта беше залегнала в първоначалния вариант и след това се промени в удобство на едни фирми. Имайте предвид, че съгласно Европейската директива, ние трябва да въведем един идентификатор за Европейски съюз от 2018 година, който е само личната ни карта, която ще съдържа тази информация на чип. Значи ние един път платихме, за да сложим чеци на лични карти, които няма да ни вършат работа за следващите лични карти. Плащаме втори път, за да ни сканират пръстовите отпечатъци с висока степен на риск и без да ни гарантират изобщо, че това нещо ще спре изтичането, защото най-малкото на децата пръстови отпечатъци няма да се взимат, което означава, че педиатрията остава извън контрол, нали така? Значи системата изобщо не е обмислена като цяло и тя изобщо не гарантира спирането на кражбите. Да не говорим, че никой не обясни колко струва инсталирането на тези устройства, колко струва цялото решение, колко струва софтуера и колко точно е сумата на кражбите, която се дължи на това, че някой не е лежал в болница. Това е злоупотреба с власт, че не е полезно това мероприятие. Дори е вредно, защото осложнява процеса на лечение и много ни унижава. До сега не посещавам много често, но посещавам и намирам, че това е един просто и над вреден и над на министра и той трябва да си отиде незабавно.